В къщата на Биг Брадър нищо не остава незабелязано. Дори и походката на Давид. Иван обаче е решил да му помогне. Дай сега да научите походката. Окей, кажи ми какво прави грешно, защото не сте първи това да ми го казвате. Вие сте силно 10 или 11. Ами някак си много ти е... Бъди малко по-тежкар. Какво? Е така, виж, е така, е така, точно, дай, до края, така, шикуваш, малко главата напред, е така, дай сега, гледай, е така, и малко разкрачен, гледай, учи го на нова походка, я гледай на колко научих. Така. Значи идваш нас на залата и като вървиш така ще ми се... Дай сега излизаме навънка и да научим и друга походка. Това е друга походка. Това беше тежкарската. Сега ще представи, че там на вратата е Анастасия. Обаче, чакай. Нека да довърша. Обаче там е Анастасия, която която вие преди да се познавате и да сте гаджи. Да. Ти много я харесваш. Да. Много я искаш. Много. Започваш, значи виждаш и това е жената за тебе. Да, и си влюбен вече. Да. Сега искам да направим походка, която да говори... Доминанта. Аз съм алфата. Доминанта. Доминант. Така ли? Изпъчваш гърдите. Нали, преди малко правихме батка походка. Да, така. Сега правиме доминанта. Така, нали, изтънчен, точно така, сериозен. И казваш. Толкова си красива. И сега идваш... Аз ще го направя това, като се видим. И сега идваш тук. Нас ти вече ще знаеш какво те очаква, като се видим. Обаче... Те сами се проиграе, като правим такива неща. Не, глупости. Сега се кефи. За да оставиш максимално много от теб и твоята енергия. Значи, това ми напомня за една сцена от един филм "Новакът", The New Guy. Вижте сцената, сега ще ви я покажа. Those crazy eyes, it's like somebody hit you in the back of the head and your eyes almost jump out your skull. This is the brother where my money was. Watch me. Where it at? Bust the cap. Drop the busted cap. Hey, play your nostril up. Play your nostrils. You gotta open them up. Open them up so everybody can see the rocks, the boogers up in there. You know what I'm saying? No, but I bet you recognize me when I start to bring it to you. I ain't from around here. And this ain't what I'm a little different out here. That's probably why they watch me. Loosen the ass. I'm gonna make them dock me. You can't hold me, can't That's stop me. Hulu. You know you can't call me cause He gonna try to play you like a bitch. He gonna play you like a bitch. So you gotta hit him with a bitch first. You know what I'm saying? Like, who's the bitch now? Watch this. say, oh no. Until I show the bitches say,